се обръщам към Григор. Григор, разкажи ми какво те впечатли от тези пет кръга, които изминаха до този момент. Първо бих искал да благодаря, тъй като виждате, че сме събрали доста, аз очаквах да сме не повече от 5-6 журналиста, но явно предизвикаме голям интерес и между вас, и между зрителите. Макар и да сме толкова много хора, ние сме много голямо семейство и сме с една обща цел да възвърнем спорта в България, в което справяме за сега доста добре и V1 Challenge е едно поредно доказателство за това. Сега да се върна към темата. Този сезон беше едно изключително предизвикателство за мен, много трудно. До сега не се бях срещал с такива трудности и същевременно много приятни емоции. Това е нещо много различно. Никога не съм се занимавал с подобен автомобилен, как да го кажа, част от автомобилния сегмент, като поведение на автомобили и въобще като организация. Никога не съм карал в градове по тесни малки трасета с високи бордюри. Това се оказа един от най-големите препъни камъни през годината. За голям наш късмет нямаше сериозни катастрофи, нямаше пострадали. Дори на последния инцидент минахме по възможно най-между капките по най-лекия начин, за което също и организаторите трябва да бъдат похвалени, защото все пак толкова много хора да бъдат организирани и да няма пострадали след такава катастрофа си е наистина до една страна чудо. Няма нужда да минавам през всяко едно от състезанията. То си беше различно само по себе си. Навсякъде имаше трудните и приятните моменти. Радвам се, че направихме една хубава битка с момчетата. Тази година доказахме, че могат да се присламча дори още по-опитни, бързи и добри пилоти, за което им благодаря, защото така ни правят по-добри, така ми изграждат като характер. И видях, че в началото на годината, както не вървях особено добре, сега имам реални шансове да се боря за титлата. И няма невъзможни неща, както се казва. Все пак има още едно състезание, от което всичко ще се реши за крайното класиране. Гледаме напред. Нямам търпение да дойде неделя, защото все пак аз съм от София, това ми е домашното трасе. Миналата година го карах, представих се на ниво и добре. Да. И смятам и тази година да е така. И докато все още имам думата, бих пожелал още дълги години да ни радват и много успехи на картинг писта София Ринг Мол, тъй като това са ни прекрасни хора, които си вършат много добре работа, познавам ги от дълго време. Знам, че са истински професионалисти, които в момента притежават една от най-добрите картинг писти и може би най-добрата в цяла София. И макар и всичките трудности, те успяват да са на пазара и да присвам, че все повече и повече нови млади таланти, които да се развиват. Благодаря ти, Григор. Симеон е един от пилотите, който наистина показа и през първия, и през втория сезон, че се развива много бързо. И то не за друго, защото го прави от сърце, много се забавлява на самите състезания, но все пак, Симеон, разкажи какво ти дава Волкикар и V1 Challenge като формат. Здравейте, благодаря на всички журналисти, че продължихте събитието. За мен V1 е едно страхотно състезание. Аз винаги съм харесвал едномарковите шампионати, тъй като това е единствения вариант да се видят пилотски умения. Тъй като автомобили, които карат на планинско и писта и са с различна маса, различни конски сили, различно окачване, различни скорости, не е сериозно да се нарече реално състезание според мен. Аз съм фен на едномарковите шампионати, по цял свят всичко свързано с еднакви машини. V1 е страхотно състезание. Единственото нещо, което бих пожелал за бъдеще, тъй като това наистина са едни състезателни автомобили, които смея да нареча са достъпни за пилоти, за хора, които искат да се състезават. Всички сериозни фирми, които се занимават с части за автомобили, с масла, с гуми, с какви ли не работи, нека да ударат едно рамо, виждат, има страхотно, как да кажа, страхотно отразяване на тия състезания. Нека да ударят едно рамо на пилоти, на организатори, за да има повече състезателни автомобили. За тях ще е хубава реклама,
за България ще е хубаво, че ще има повече шоу, за повече разнообразие за хората в различните градове. И само позитиви от цяло, така че бих ги призовал всички, които смятат да рекламират в някакви на техните продукти, да го насочат към V1. В Турция имах огромно желание да участвам тази година, но ми казаха, приятели, има 30 автомобила, които се карат, и още 30, които са на изчакване, така че шансът е нула. В България има само 10 коли. Това ми е молбата към всички хора, които имат рекламен бюджет, да го насочат към пилоти и да го насочат към организатори, за да могат да има повече състезания в повече градове. Що се отнася за V1, наистина е страхотно състезание, всеки има възможност да го пробва на Калояново, така че и аз ви каня от името на организаторите. Благодаря ви. Благодаря, Симеон. Павел Цонев е другия пилот, който наистина тази година показа как от аматьорско пилотиране може с натрупването на километри да се изкачва все повече и повече в класирането. Разкажи ни какво те впечатли, какво се случва в теб, когато караш, изобщо запалихме ли те по този автомобилния спорт? Разкажи ни какво е твоето впечатление. Първо здравейте на всички, добре дошли, благодаря ви, че обожихте събитието. За мен това беше наистина нещо ново и се случи неочаквано в рамките на един ден, буквално. Моят приятел Симеон Донов ми предложи да участвам, нямах никакво време да решавам, просто казах да. Започвам от малък, съм голям фен на автомобилния спорт. Винаги съм ходил по състезания, мечтата ми беше един ден да седна зад волана на колата. Тръпката, емоцията, адреналина просто е неописуем. Просто трябва да се качиш зад волана, за да разбереш наистина какво предлага Волки Кара. Щастлив съм и от факта, че успях да се докосна до такива имена, пилотите, станахме приятели, едно голямо семейство. Благодаря също и на Държавно статус за перфектната организация. Общо взето, което мога да кажа, надявам се да участвам за напред във всички състезания и да покажа какво съм способен да постигна някакви добри резултати. И все пак, никога не се бях качил зад волана на автомобил професионално да се състезавам и мисля, че показвам на какво съм способен с всяко едно състезание.